ще празнуваме 50 годишната на моя син. И добре дошли на неговото тържество. Къде той е? Илияне, ела тук бе. За теб съм тук. Хайде, Ила. Ела, ме сега да ядаме. Драги гости, първо ще поздравя най-важният човек, това съм аз. Поздравявам мене си, поздравявам и неговия татко, който в момента го няма. За нас, създателите, да създадахме хубав си. Да ни жив и здрав. Да ти жив и здрав. Гордея се с него, че той до 50 години постигна много. Тръгна по нашия път, знаете ли, сине мой. Аз и бащата нямахме 30, нямахме 25, когато постигнахме всичко. Направихме си гнездо, кръскахме, венчахме, войници, абитуриенти. Сега дойде твоя ред. Ти много радо, че Ево направи къща, направи си гнездо, това се радвам страшно много. Също кръсти и ти, също абитуриент и войник, ако имаше и войник ще ви запрати. Сега остана венчило да има. И това ще направи. И венчилка ще сложи на децата си. Много и драго и много от дравости плача, когато видях венчилка на главата. Това е най-важното в живота. Не парици, не лекта кола. Къщата, тя създава спомени. Дай да го ползваме. И я поздравявам те, майко. Бъди ми жив и здрав. И продължавай. И дано и твоите деца да вземат по твоя път да върват, като ти вървях по нашия път. Да си ми жив и здрав. Дай това. Това дай. Да сяда. Хайде да те избършва. Чакай си тук. Ама да пари му не цигара. Хайде да те облича. Сине, сине, ти си ангел. Сине, сине, покрите Хайде, как си ти? мълчино сърце. Хайде, чорапите. Системо, трябва да го купиш едно. Моя син го родих най-бедните си години. Нямаше площ, нямаше легло. На масата спеше, да ще направят. Да ми жив и здрав се, вземали първата ми се сгледаха. Те му купяха легло се. Първата играчка, която да имаше, беше от 25-та.
Бати и тата бягат последно. Те ме тървата ги изгледаха. Аз да работя да правя къща. Ще сега да не викам по майка си избавлява. За моята е тървата. Да ми жива здрава. Бати и чести. Да си живи здрави. Става ми за съпитие, за поздрава, да ме са живи здрави, да не гледат си мужици. Хубаво да не гледа да ги слушат. И за заедно час, и няма добре.